Здравейте, уважаеми зрители. Дискусионно студио на телевизия Маскат гледате. А аз се казвам, колегите, браво, че го изписаха на екрана, иначе щях да забравя, Стоян Иванов. А мой гост е колегата Стефан Ташев, разследващ журналист. Използвам случая да напомня и неговия сайт Breaking.bg. Пишете го в търсачката, ако не сте го търсили до сега. Много често ще попаднете там. Доста интересна информация, а понякога в други медии няма да я намерите. Освен ако някой след това не цитира, но избягват да цитират. Правоверните медии избягват да цитират. Е, Скат, ние сме малко, нали, не поред коректна медия, така че ви цитирам. И аз съм некоректна, така че. Сега, може би ще поговорим към края на предаването за ситуацията в момента, преговори и така нататък. Денков, нали, от Брюксел, как се изока, трябва да намерим компромис. Нали, Мария Габриел сгрешима, трябва да намерим компромис. А Борисов каза, вратата е отворена, но това към края. Докато се занимаваме, нали, и политолози, социолози, журналози и всякакви лози, осъждат тези неща, тикат и на други много интересни процеси. И аз за някой от тях придобих допълнителна информация именно от вашите публикации. Сега какво се оказа? Тук големия спор даже не бил чак толкова за министерските места, а големия спор е за службите. Регулаторите, службите, прокуратурата се намесва тук, и както знаем, защото мазното турско кафе на коленете на Пеевския, заради това да сложим един наш човек от нашия НПО за главен прокурор. Обаче, оказа се, че те май не се бият толкова с ДПС и респективно с ГЕРБ, високо уважаемите добри сили от ПП-ДБ. Точно така. От вас разбирам, не, бяха достигнали до мен някакви информации, но от ваша публикация разбирам, че май голямо уритане по кокълчета е вътре в коалицията ПП-ДБ. Какво става? Така, излизам. Вчера в изявлението си Бойко Борисов открехна леко вратата на така нещите преговори и се разбра горе-долу за какво става дума. Но човек трябва да има някакъв бекграунд, за да може да разбере, да схване какво се случва. Борисов спомена, че са се скарали Кирил Петков и Атанасов за кой да бъде шеф на ДАНС. Атанасов е предложил Веселин Марков, негов съветник, доскоро в парламента до миналата година, след това сега назначен за съветник на премиера Денков по националната сигурност. След малко ще обясня кой е Марков и за какво става дума. А Кирил Петков настоява е бил против. Той настоява, известно е, за Петър Петров, депутат от ПП, назначен вече, монтиран в ДАНС като заместник директор. Чисто политическо назначение в службите. Аз сега ще злоупотребя с една снимка от вашия сайт, за да ги видя зрителите, кои са тези лица. Това е от вашия сайт. Това е Иван Драшков, в ляво с мустаците, в дясно е въпрос на Веселин Марков. Сега, как се проектира тази разправия за службите? Това е на погребението на Любен Гоцев. На Любен Гоцев. Не случайно е подне там. Те са от кръга Монтерей. Кръга Монтерей, дъртите ченгета, връзките с мутрите и всички мутрски групировки. Какво общо има генерал Атанасов? Приватизацията на нелегалната. Той да си каже. Точно така. И не е официалният контрол върху службите, нали, което е публична тайна. Така се твърдеше, че тези хора в сянка контролират службите, независимо кой е на власт. Този кръг въпросния. Та. Сега, какво излиза? Първият човек, предложен от Атанас Атанасов, Веселин Марков, е негово доверено лице. Мисля, че този човек е някаква роднина на съпругата, втората съпруга на Атанасов. И този човек беше началник на дирекция икономическа фирма на сигурност и финансова сигурност в НСС и после в ДАНС. След което беше повишен по време, когато се създаде ДАНС и стана заместник директор на ДАНС. Заедно с Иван Драшков. Драшков е неговия човек, който го бута нагоре по стълбицата. И сега на зрителите ще припомним за какво става дума. Когато се създаде ДАНС, идеята на Станишев беше да не се трупа цялата информация в МВР. Това всеки премиер го усеща в един момент. Че министър на вътрешните работи е по-силен от него, защото цялата информация концентрираше в Министерство на вътрешните работи. Станишев реши да създаде ДАНС точно с тази идея, заради скандалите с Румен Петков, управлението и големия скандал в МВР. И със силни антикорупционни заявки, дори тогавашния американски президент Буш младши го нарече мистър Клин. Точно така. Което означава мистър чист. Заявката беше ДАНС да бъде службата, която да се бори с корупцията по високите етажи на властта. Какво се случи обаче в реалността?
В реалността се сбиха две лобита, червени лобита, в тогавашното управление на държавата. Едното лоби беше поддържано от Станишев, това беше директора на ДАНС, първият директор Петко Сертов, и съветника му Алексей Петров, срещу въпросния Драшков и Василин Марков. И се започна една жестока епична битка в самата агенция. Използваха се компромати от двете страни през медиите, подслушваха се, бяха разпространени после разни документи. Тогава флашки подметаха по сайтове. Така, Сертов беше атакуван персонално от двама души от Комисията по вътрешна сигурност, Атанас Атанасов и Татяна Дончева. Дончева обяви, че са подслушани депутати, че са им искани разпечатки, ходиха в ДАНС, разправяха се. Скандалите продължиха почти една година. Имаше даже информация, че тези хора помежду си се бият в агенцията и си правят мръсоти един на други. Лобито на Станишев обаче победи и накрая Драшков и Веселин Марков бяха освободени от ДАНС. После са да ги върна на работа, но преди това на лобито на Сертов успя да изработи Веселин Марков и срещу него беше образувано дело в Софийска градска прокуратура за даване на паспорт български на съмнителния турски бизнесмен Суди Оскан. Хазартен. С хазарт се занимаваше тук. Абе, хазарт бе, за станции на границата, без мете зони. Въпреки хотели... този човек е имал забрана да напуска страната, пък с български паспорт той може да обиколи целия свят, нали? Защото е Европейски съюз. Имал забрана това... да напуска Турция. Да, не само Турция, да. И България, колкото разбрах тогава. И беше заведено и дело срещу шефа на кабинета на Румен Петков, Александър Петров, защото той пък като член на комисията по хазарта е дал разрешителното за хазарт на Оскан. Какво е станало с тези дела, никой не знае, може би са прекратени. Та, по-късно Марков и Драшко бяха възстановени от съда, но си тръгнаха. Името на Марков изплува, вижте сега колко любопитно. И питам пак Атанас Атанасов, какво общо има с десния Атанас Атанасов, шеф на ДСБ, има с кръга Монтерей, с Драшков, с ДАНС и Пеевски. Когато бяха протести срещу Пеевски и той напусна ДАНС след 3 дни, името, което се спрягаше тогава неофициално за шеф, нов шеф на ДАНС, беше точно Веселин Марков. Това припомняме управлението на БСП, ДПС и Златния пръс. Тогава се разбра, че вътрешният министър Йовчев, също кадър на ДАНС и бивш шеф на ДАНС, е категорично против тази кандидатура. След това този човек потъна някъде, оказа се, че Драшков с децата си имат общи фирми и се появи като съветник на Атанас Атанасов в последните няколко парламента, които всички тях, Атанасов като е депутат, този човек беше негов съветник, записан официално в Народно събрание. А самият Атанасов се е отказал да стане шеф на службите на ДАНС. На ДАНС. Твърди Борисов, това Атанасов не отрича. Било му предложено, но той след едномесечен размисъл... Така, и предложил Марков. Той не само било предложено, той се натискаше по ново време, но е размисъл. Сега, така. Виждате как тези лобите, които тогава се биеха, се препроектират в честните и почтени хора, бизнесмени от Продължаване промяната и ДБ, които говорят напрекъсно за чест, за морал, за назначение на независими хора, които са с супер репутация. Да припомним само, че бащата на Кирил Петков, и това не е никаква тайна, това е самия Алексей си го казваше при живе, е личен приятел с Алексей Петров. Той бащата си го казваше. И му беше обещал, точно така, и му беше обещал да бъде назначен в ДАНС. Сега, според едните информации за шеф на ДАНС, за другите, по другите за заместник или съветник Петров. След убийството на Алексей Петров, бащата на Кирил Петков изчезна. Потъна, безмълвен стана, преди пишеше във Фейсбук, участваше в протест, сега изчезна. Така, затова Кирил Петков е против Марков, те са врагове с Алексей Петров. Тоест, това, което се разиграваше 2008 и 2009 година, се препроектира... Демократична България с острия Атанас Атанасов застоява за тези кандидатури, да, Кирил Петков ги... Не, категорично. Ето, нали, това са иначе говорят за интегритет, за честност, почтеност и така нататък. Това също. А хора... те щяха да назначават някакви специални хора от специални среди, от специални НПО-та, които да проверявали интегритета на службите, интегритета на регулаторите, интегритета на съдебната система. Точно така. Сега, ако забелязвате онази вечер... Господин Ташев, вие имате ли интегритет? Аз тъй като ви гледам... Не, не, определено нямам. Ако ги питате тези хора, нямам никакъв интегритет. Да. Категорично. Онази вечер, ако бяхте, ако внимателно човек погледнеше тези пресконференции на ПП, след нарочването на мандата и
прочитано имената, нали, на министрите, тези хора изглеждаха като малки деца, на които някой ме взел играчките. Какво имам предвид? Ето, Атанасов иска да контролира службите. Него това му отдавам жемерак, още в правителството на Кирил Петков, той се опита. Тогава оправданието беше, че службите проспали войната в Украйна и така, така. Но тогава го удариха през ръцете от президентството и му казаха да не пипат там. За енти път във ваше предаване само ще спомена, че тези директори на служби, говориме, службите са така, не служби са, изключая от МВР дирекциите, говоря за външните служби. Държавна агенция технически операции, подслушване и проследяване, подчинена преко на премиера, ДАНС преко подчинена на премиера, цивилното и военното разузнаване. Това са службите. Да. Всички... И да, цивилното и военното разузнаване. Всички тези шефовете, всички служби бяха сменени през май 2021 година от правителството на Стефан Янев. В това правителство бяха министри бяха Кирил Петков, Николай Денков, Асен Василев и Бойко Рашков. И сега Кирил Петков каза, че тия служби не стават директорите, трябва да ги сменим. А като ги назначавахте с вашия подпис, ставаха ли или не ставаха? Не е знал тогава човек. Не е знал. Добре, приемаме, че не е знал. А е бил министър. Окей. Та, какво се... Тези хора са си разпределили държавната баница и не я пускат. Това е истина. Казвам, ето, Атанасов си е заплюл службите, Асен Василев си е заплюл да граби митници и всички там агенции, финансово разузнаване да бъдат овладени окончателно. Христо Иванов си е заплюл съдебната система. Това е, аз го наричам винаги, върховния жрец на съдебната реформа. 10-12 години вече ни надуха главата с тази съдебна реформа. И от изявленията на Делян Пеевски разбираме, че Христо Иванов вече има готови двама души за главен прокурор, въпреки че до сега ги избира обикновено ВСС, но не знам как... Ема, вижте, както промениха Конституцията, ако се споразумеят, ситуацията става следната. Шестима души от прокурорския съвет, защото вече два съвета стават, шестима се избират от парламента. Тоест, ако се разберат политиците да избират тези шестимата техни хора, да им кажат, че изберете Стефан Ташев за главен прокурор, стига да има интегритет и да отговаря на условията, вие ставате главен прокурор. Защото другите, които се избират от прокурорската колегия, цялата, да, и следователите са само трима. Добре. И стават така. А те избират път десетия, нали, главния прокурор. Да. И стават така, 6 на 3. Добре. Тоест, господин Христо Иванов много добре си прави сметката. Че ако се договори с ДПС, главният прокурор ще е посочен от него човек. Това е ясно. Въпросът е само, че, нали, все пак трябва да се издигнат кандидатурите в ВСС, все пак. Нали? Може да бъдат посочвани и други кандидатури. А той вече е решил, избрал е двама. Имаше някакви идеи в новия закон да могат да ги предлагат и творчески колективи. Да, разбира се, даже Съюза на клошарите. И от НПО-тата. НПО-тата отпаднаха, слава Богу. Да, слава Богу. Поне като идея. Идеята с НПО-тата е американска на Демократическата партия. Тези хора и двете организации са рожба на тези НПО-та. Техните хора са навсякъде, където има нещо, веднага е тяхното НПО. Журналистика, съдебна система, Институт за правни инициативи на Христо Иванов, Висшия обществения съвет на ЦИК, където овладяват хората на Какацона с някакви фалшиви организации. Някаква претачка на Дантели има там. Шефката на обществения съвет е производител на олио. И браво, какво? Да, тя какво разбира от избори? Не знам. Изборите по мазничко да вървят всякакво. Те искат да направят също, което се направи с Обществения съвет на ЦИК, да бъде овладяна цялата държава от такива НПО-та. Има една дама, бивша депутатка от ПП, която използва една човешка трагедия, за да се добере до... Първо да свали шефа на Пирогов и второ да се добере до строителството на детската болница. Консулта детска болница, която да бъде направена. Това го метна между другото пак с НПО. Тук, що създадам миналата година, край. Давам го само като пример. Та, на тези хора някой сякаш им взе играчката. Значи един си играе, иска да си играе с службите, един иска да си прави съдебната система, друга иска да овладее енергетиката с държавните дружества. И в един момент някой им казва, ама няма да стане. Добре, господин Ташев, но хайде се пак да се постараем да бъдем обективни. Всички тези влияния и в съдебната власт, както се видя, и конкретно в прокуратурата, особено той в съда го има това нещо, оказва се, че политическите влияния са доста силни. Защото в случая конкретно Гешев, добър, лош, и участвал в игри, не участвал, не го обсъждам. Когато двама политици, шефът, т.е. лидера на ГЕРБ Борисов,
И Делян Пеевски, нали, от ДПС решиха, че той ще бъде свален. Не до сега Емия Гешев беше катурнат буквално за седмица. Нали? Тук съм напълно съгласен. Тоест, искам да кажа, че може би имат основание, не може би имат, със сигурност имат основание и гражданите, но и политическите сили като ППДБ, които твърдят, че ето, вижте, ви там вкарахте голямо политическо влияние. И с промените, какво се промени? Да не са тези да смени. Това ли е реформата? Да, то това е всъщност опасно. Значи, ако те всъщност не Иванов... предлагат наистина оздравяване на системата, ами да сложат свои хора. Искаме да знаем ние да сложим наши хора, за да може да арестуваме. Това е искаме. Да. Да. Това е. Една депутатка онзи ден, Венеция, Флоренция или някаква там, каза, чакаме Мария Габриел да арестува Бойко Борисов. Тези хора продължават да... Значи Кирил Петков загря след две години. Онзи ден го слушах, че той загря след две години, че не може той да арестува. Той се хвали, че той е арестувал Борисов. Даже беше изпратил СМС на Слави Трифонов. Аз арестувах Борисов. Да, ако тези хора мислят, че смисъл ние взимаме съдебната власт, почваме да арестуваме Борисов, всички, че ги арестуваме, че така. Каква е тази реформа? Това ли е реформа? Значи сменяме шефовете на служби и това е съднича реформа. Между другото, за така че реформа на службите, Киро Петков два месеца говори за регулатори, сега забрави регулатори, сега се хвърли па на службите. Иска до един месец, до април да бъдат сменени. Чакайте малко. Сега, работата там е деликатна. Говориме все пак за национална сигурност и говориме за неполитическо вмешателство в тях. Нали? Това е идеята, по принцип. Вижте, няма как... Граждански контрол, да. Но политическо вмешателство не. До момента никой не си е позволял да се политически. Не, позволете без да, пееш, да, позволете да не се съгласи с вас, поради една много проста причина. Това са държавни служби. След като са подчинени на Министерски съвет на премиера, те изпълняват определени политики. Тоест, те политика, зададена от политиците, те ще изпълняват. Вие говорите да няма партийно такова. Да, да, не се изразих право. Да, в този смисъл, да. За партийно, по-скоро да. Той има и още друго нещо. Със сигурност се нуждаят от прочистване. Със сигурност те, които бяха назначени се... на бързичко под диктовката на Копринката и Радев. И Рашков. И Рашков, да не забравяме. Депутат от програма. Също се нуждаят от сериозна проверка на интегритета. Съгласен съм наистина, обаче, първо, кой ще проверява проверяващите? Да видим едното, което е. Второ, и на базата на кои принципи? На кои? Кои са принципите? Казваме, този е руски агент. Обаче, как ще го докажем? С какво, примерно? До момента тези ПП и ДБ няма внесен нито един законопроект по тази тема. За така неща реформа, защото аз разбирам реформа с законопроект, се регламентира, ако трябва подбор, ако трябва детектори на лъжата, ако трябва там каквото се сетят. Кои всички процедури, да, процедури. Трябва да се спазват. Аз такова нещо в момента не съм видял. Имало разбрах от Денков някакъв такъв законопроект, ама разбрах, че той май не е внесен в комисия. Защото не е внесен никъде, аз ще се заработя. Някой може би го работя, мога нещо. Добре, тогава защо трябва на 1 април да бъдат сменени шефовете на служба? Това е едно от условията, които тези хора поставяха на Борисов, нали, на ГЕРБ. Вие сте, извинете, разследваш журналист. Не се ли досещате, що на 1 април? Не, аз се досещам, защото един е на лъжата. Един на шегата е лъжата, ето 1 април. Вижте, по тази логика може да се вадят всякакви претенции. Аз очаквам от теперно Кирил Петков да излезе и да каже, че няма да направят коалиция с ГЕРБ, ако на други ден не бъде изстрелян българския астронавт до Луната, примерно. Заедно с Македонска. Да, с Македонска. Разбира се. Така че по тази логика може да се има всякакви претенции. Искате ли да завършим с усмивка все пак? Знам, че звучи малко жълтичко, но от друга страна не е жълтичко, след както не е жълтичко цялата тази история с липсващия парапет, защото ако интимните отношения между двама възрастни хора са си тяхна работа и евентуално ако имат наистина интимни отношения, засяга само съпругът на едната и съпругата на другия, то разпореждането въз основа на тая връзка с крупни суми държавни средства не са интимен и личен въпрос. Но сега разбрали се кога и защо Кирил Петков е трошил бутилки при преговори с Борисов, както самия Борисов каза и никой не го опроверга. Да. Ами това, което прочетох от различни медии, че е изпратена там Лена Бориславова да преговаря Кирил миналата година, доколкото разбирам. Миналата година. Още когато е говорено за кабинета. А когато са преговаряли за кабинета с ротация? Така поне прочетох. Не знам доколко е вярно. Не съм бил там. Лена Бориславова вместо Кирил Петков. Да, Кирил Петков е бил на кайтсър в Гърция. И тогава е казано, доколкото разбирам от Борисов, защото човек го няма да дойде и този спешно си е прекратил кайтсърфа и на другия не е пристигнал. Ама не е приял Лена Бориславова. Да, а тя каква беше Лена Бориславова тогава по проекта? Председател на партия, заместник-председател, организационен секретар? Мисля, че няма никакви официални функции в ППДБ.
официални говоря, пък иначе тя си е шеф на ППДБ. И какво сега Борисов не е пожелал, Лена Борисова? Ами не е пожелал, очевидно. И... аз се очудвам на... да се преговаря с тези... Кирил Петков отишъл, трошил бутилки. Да, не, бе, ама там са били Ясен Насов, там е бил Христо Иванов. Асен Василев, който избягал и си е тръгнал и казал, че има среща с украинската посланичка, си е тръгнал. Така е поне информацията в медиа. Знам колко е вярно, не съм бил там на тези срещи. Не мога да гадая, но виждайки изпълнението на Кирил Петков, няма да се учуда. Все пак той биеше свои депутати в парламента. В Министерски съвет, извинявам се, като премиер, така че всичко е възможно. Добре. Вярно, че изглежда като жълтина, но ако и това е вярно, не знам. Трябва, аз не се чудя на тези, които преговарят с тези хора. Не схващам. Ако това е интегритет... Не, разберете, това е като игра на жмичко. Очевидно, тези хора не искат да има с първия мандат на ГЕРБ правителство. Тези са втора политическа сила. Съответно, искат да вземат цялата власт, някой да им гласува в парламента, каквото те измислят, което после трябва да се прегласува, да припомним скандалите тук с бързината и прегласуване на разни закони. Каквото те като е да обсебят цялата власт, служби, съдебна система под предлога за реформа, да заграбят цялата власт, да се окупаят в икономически и финансово и някой друг там да им гласува, защото те са много хубави, красиви, умни. И забелязахте ли, че заплашиха с Магницки и Манфред? Да, Манфред, това е доста смешно. Днес и Асен Василев го заплашва допълнително. Не знам кой ще му пратят там, сигурно. Някой да го заплашва. Сега той Вебер подкрепил, сега па и жените на НП и те подкрепили. И сега не знам кой ще ги заплашват, кой ще им пратят там. Антикорупционния фонд, може би, или не знам. Завършихме с успивка се. Да, макар, че колкото е смешно, толкова е тъжно и жалко, защото става въпрос за взаимоотношения и действия в най-висшите нива на българската политика. Да. Стефан Ташев, разследващ журналист, BreakingBG, неговия сайт, четете го, има интересни неща. Благодаря за твоя участие. Благодаря.